Добър вечер, уважаеми зрители! Днес ми е много трудно да открия предаването Горещо, защото в нашето ново студио са най-горещите, най-випаджийските участници във всички сезони на Big VIP Brother. Имаме победител от първия сезон на VIP, най-интересните, най-колоритните секс машини в Big Brother. Коцето, Митю и И сега сме още такива двамата. Сега аз искам да благодаря за поканата. Все пак ние от най-големите родители на България, високолетвата интелектуалната едината. И съм щастлив. И да представим и другите ни двама гости. Недялко, който никой не е пропуснал неговото паметно влизане в къщата. Самата стойка, като му видиш, като един истински политик. Да уточним, те бяха в обикновения Big Brother. Черен чорап, черен чипик, обувка. Въобще и ти си с много хубава черна буза, изобщо аз съм черна, пък те са малко шарени. Ето така, не ви подценявам. Но вие четиримата надали имате една 10-та. Да не кажем една 100-та. Ще кажеш повече от моя гардероб. Гарантирам ти. Аре си ги мериме. Аре си ги мериме. Така е, ти само Добре. кажеш, така е. Право. Само за това, че ми харесва, ще се чиста като капчица руса. Къде Ще ще кажа така. има 1200 предаване по една рокля 1200. Мъже и купил още 1000, има 2200. А пък колко тениски имате, толкова си виждал на палаци. Да, Митя, добре го каза. Само да кажа. Само виж часа колко е. Е, сега ще облече на кот с тениска да бастун гълъбовски. Сега, випа за нашите хубави мацки да говорим. Има ли хубави жени? Всеки да си каже кои жени харесвате, кои са най... Никола Станкова, нали? Много секси, много хубаво, обаче е скучно. Няма нищо интересно да видим покрай нито интриги, нито любовни истории. Да, и аз мисля, че няма да прави секс. Не секс, Никола няма да прави даже няма да се натиска с него. Няма, ясно. Тя е много добро момиче. Вкарат някой от формата, но той ще се раздаде максимално. Ти би ли правил секс с някой от сегашните участници? Даже сега, ако му накарат Е, сега ако влезеш, тръгваме сега за нови хан, с кой ще правиш секс? С който кажеш. Ако влезете сега, Big Brother ви разрешава, Памела Андерсън е вътре. Как ще подходите към нея да я свалите? Вече не бъде, защото няма толкова да избегала. Нета този въпрос не трябва да зададем към всички. Защото на Недялко и на Митю Пълщова им трябва още една бройка да се направят сефтието. Памела Андерсън, трябваш да видите колко не е дряло до пенцето. Колко са сини краката и ръцете. Сини крака? Защо са и сини крака? Да, имаше много синки. От тебе ли? Не, от някой кавал. И тук цялата беше синя. Сини крака, синки, ръце, така е, наистина така. Не знам от секс ли, ама синя. Може от клечане само. Стомаха е си едно бремена третия месец и дупето е малко повиснало на 47 години по стараничка вече за стъргата. Абе хубава е, бе, няма така да говорите. Не е сега първа мало жената, но според мен... И малко на бръчка бяха сложили гримьорите 3 тона. Тя не влиза в твоите параметри. Метър и 80, 48 кила, 16 годишни. Ама видя ли като ти... Ама ще й отупаш и... Кажи ми, ще й отупаш и килима. Кацанина. Не. Памела Андерсън да знае, никакво отупане от Митю Пищова. Папата на любовта не го даваме. Обаче с нова прическа на Петел се направи вече пъти не е женска. Обаче сме на Памела да кажа, че Ник Кънчев беше прав, когато каза акула и тапа. Значи, пак повтарям, жената фаща око. Чакай да се скаже човека, моля се, бе. Ще извадя другия за до него да му прави компания. Така да си пообщуваме, да пие по-едно кафе, се плана лимона. Чакай да се скаже човека, моля се, бе, човек. Но реално наистина е по-мачкава малко пижама. Защо? Много добре изглежда. Сега като си погледна моята жена на 20 години като ти пък искаш сега детско барабанче. Тъй че бъде да бъде. Той си по конкурс само с барабани се занимава. Барабанчета. Аз така ми работа като твоята. Добре, нашата плеймейтка, ето имам от Америка дойде Памела, нашата плеймейтка, черната златка, достойна конкуренция ли е? Хубава жена. Пълен травестит в очите, в мусулната, в косата. Тя навсякъде има силикон. Добре, аз искам да чуя за някои хубаво шегателито. Сравнението между тях двете е следното. Във визитката на Памела България чу, че тя
тя някога била забелязана, когато е била тотално безизвестна. Била или не. Да, и оттам нататък дали магията, дали всичко, което е тук или може би в сърцето и я прави това, което е днес. Черната задка. Ти помниш ли коя година стана Мис Плеймей? Преди 2-3 години беше. 2009, аз ти казвам веднага. Да, 2009. От 2009 до сега, тя да получи някакво развитие, някой нещо някъде да я забеляза, тя казва така за себе си. Моето мечта да стана водеща. Ти какво направи за 3 години? Не знаеш столиците. Столицата Лондон, Англия, всички столици. На Гърция коя е столица? Атина, аз съм баба ми там. Добре, на Люксембург коя е столица? Аз когато съм учил, ти си бил дете, бе. И тебе трябва да бъде пред черната задка. Два пъти си правила силиконови цици, 2 пъти спряла промяна на дупито и 2 пъти на носа и всичко имало 2 пъти промени. 3 по 2 са 6, тя и моя смята, пък завършила икономика биса. Какво против имаш, момичето, толкова е хубаво, бюстче си има. Не си прав. Не, вижте, факт е, че ако тя мълчи, долу-горе може да се впише в БГ звездиче. Див тигър. Див тигър. За черната задка мога да кажа, нали? Че не е мой тип. Защо не е твой тип? Не е мой тип. Слушай го да каже той. Мой тип е Никола Станкова, такъв тип горе-долу. И Кристина Патрашкова също е мой тип. Не е син, нали? Що е мой? Сега ще се получат нещата. Интелигент искам да направим с 10 случаи пещова само за секунда. Да му дадем да прочете нещо. Защо? Две изречения да прочете, да дадем дали може да чете. Ето много ги знае работа. Аз имам диплома, Добре, дайте един текст, моля ви се. Нормално четимо за Ние книга. сега това темата. Темата не Не може да е чете изобщо. Белата да викали да коментираш випажите, нека тебе такива спатки. Нека така ходи генди, бе, като тебе. Ама не може да чете да я каже. Под секрет. Нищо не учете. Няма нищо, не може. Аз мога да чета пари. Това е секрет, ги покажеш тези работи. Виж, аз не мога да чека почта пари. Стотачки, коце, какво прави човек? Работа, братче, върта бизнеси и не мога да извадя такава пачка, това братче само Аз чета пари. Четеш пари. И колко крака са гачат раменете ми. Те са гачат. На раменете му тук жените дигат Мъжки крака. крака, не тук. Митьо, Да. има ли една жена, дете е така да я порнеш като риба от този вид, брадър? Най-хубавата, най-дългата, с най-хубаво добе, най-интелигентна, най-красивата, най-червоната, с най-хубавите си очи е Никол. Тя заслужава да бъде и е много интелигентна, да бъде и семейство обладана интелигентна. от твоята персона. Само, че ти правилно каза, че тя е малко по-скромна, И добре, това особена. отдалечава ли те тебе от нея? Отдалечавам, защото тя е интелигентна и няма за какво да се говори през деня, само през Ти няма да си говориш с нея, нали? За какво трябва да си говорите? В леглото Не сме приятели, не сме били няколко шоута. Ама не, по принцип става въпрос. Ако имаш възможност, би обладал сексуално. Аксиния също е много сексапилна. Много е Аксиния сексапилна. има хубаво дупи за задна, идеално. Там ще е порно. Чак сега, Ето, виж, значи по-културно. почват да излизат и красиви неща. Само трябва да се оставяме от там, че Патрашко... Сега ще има накрая, че Патрашкова ще удари. Слушай, Патрашкова бъде да ми свети само. Тя пак се убила да ти свети. Тя пак е и тъй вика да мога да смисля да се запозная да му свети. Патрашкова, само тя е интелигентна, обаче тя е шпионка, тя е интригантка, тя гледа завистници, тя гледа да се докаже, да се покаже и всички ще намазят, защото никой не обича вътре. До момента. Така че, почваме другата журналистка от БНТ. Тя е бяла журналистка, когато ти беше младо момиченце и водиш на конкурси. След това почваме... Беше най-хубаво, тя сега си хубава, а тогава, като беше млада, беше номер 1. Той прави конкурси от 40 години. Той всички журналистки са така. Доста е дърт той. Като се в телевизионен водещ някога на баба ми на годините. При комунистките. Кой да ги обича? Кога става дума за къци мириш на Сталин? Как да беше там? Защото как го каза? На какво да мириш? Може да се върна бял кон. Може да се върна бял кон, но примерно аз да кажем, ако той има неговия формат, е по-достойно да отида да дам интервю на него. Вярно, че той мириш на Сталин, ама виж какво ще ти кажа, има най-голямата... Човек, който се върна бял кон, тук има от А до Я някъде. Искаш да кажа нещо? Като си на бял кон се е върна много отдавна, защото може да е стар и никой да не го познава, ама като си има 2 студия, които ги дава на BTV и взема една камара наем, почваме и другия. Никой не му знае години. Он е Survivor. Така ще го нацели багата, че ще му обърли колелетата. Ма не, те не са скарани са багата с никой. Се скараха, ще има скандал. Защото те някой на мъжкарство такова, той малко се живява на мъжкар, багата не в никакъв случай му пусна той е врата, спортист. ще Той го като върти. е мъжкар, спортист и оригинал. Мерси, бате.
Това е истината. Ласкайте ме всички. Много съм Поче ми, у нас на Стефан Данилов жена не му ли жена, женила ли си, сервиторка ли била, девица ли била? Артистка е, така не говори. Артистка е, как да не е? Тя напълно луда. И защо да е луда? Защо да е с жената? Кое е луда? Може ли да изповяда Бог с Соня? Он е първи облечен като кошар, второ се държи като кошар. Сина и Влади ли? Да. Много какво? Много свежо момче. Аз си казах мнението за него. Има църкви. Нека говори за Господ. Какво от това? Нека да има един човек, който говори за Господ. Всички разбраха, че е син на Стефан Данилов и бабичките няма да се отпоят за Стефан Данилов. Защо? Това си има незаконен си, той даже е законен. Кое има незаконен? Той го е признал по паспорт. Какво бабичките няма да гласуват за Стефан Данилов? За къде да гласува той? Няма да се кандидатира за кмет. Който обича Господ, прави неща, оди църква, моли се и прави добрини и помага. Защо може чрез ефира да въздейства на хората, да ги научи на добро, да ги накара да слушат? Някоя молитва може да ги научи, кой знае? Може да стигнат до някакви изводи. Защо не? Остава Патрашкова да клекне пред кръста и да прави молитва. Кажи, какво мислиш за фънките? За фънки мисля, че един военновоз. Един военновоз, който... Какво да мисля за него? Изобщо не е интересен. Доведе Мадона, Лейди Гага. Той ги доведе. Той ги доведе тук в България, прави концерти. Кой доведе? Ти нас как надоведе? Това ти е работата. Той срамота ще е да каза, аз съм еди кой, с това занимава, пък да не може да доведе тях. Довел Мадона, това му е работа, бе. Нищо съществено. Какво съществено направил? С това си вади хляба. Ако той не може да доведе, аз ли да ги дам? Той ли да ги доведе? Виж, може ли този човек випаджеш, стават кумири следните хора? Цитирам ти неща от визитата му. Той казва, нещо, което е запомня в моя живот, е първата марихуана. Фънки казва за себе си, аз съм скъпаняк. Така се определя самия той. Да. Значи самия той се определя така. Човек, който казва, нали... Той се прави за самоврония, че това работи се прави, да това го харесат хората. Той нищо не е постигнал, нищо не е направил, само пи, само пуши и оди на рокаджийски мероприятия и го напиват рокерчета без пари. Три ми зададе два въпроса, ние ми отгори на три. Недялко не си випни диалога. Обикновена брасначка си. Защо никой не коментира Орлин Павлов? Орлин Павлов? Забравих за него да коментира. Какъв плейбой е? Какъв плейбой е? Той е фаворит. Аз забравих за него, че участва направо. Той е хубав, ама по-мяза на гей да го порят. Какъв плейбой? Това за първи път чувам, че Орлин е гей. Не е гей. Момчето е много в част, много умен. Много е тарикат и е един от големите фаворити за победата. Защото е малко скрита ли малка? Мълчи си, трайка си. Ние сме си приятели. Трайка си, мълчи си, не влизаш в студията. За танци, Готвихме заедно за едно предаване. Няма да си га печели от тогава, няма па след той да печели. Ами той сега ще танцува ли? Всички са от предаване, Венета, всички са от предаване. Всички са печели и предаване. Да, и Евровизия печели пък и във филма на Нова се снима от плата. Да, много работа. Тя стига сега, много му трябва да го изгонят. Изгонете го българи, изгонете го. Направете го гей, изгонете го. Защо, бе? Защото вярвам, че успешат, нали? Се печели бушенически. Коментираме след Орлин Павлов. Той се недоволен колко е весел. След Орлин влезе Мариана Попова. Абсолютно за първи път наистина го видях това момиче, не съм в мисия, не знам коя е тя. Коя Мариана? Да, радвам се, че тя сама каза за себе си, аз не съм звезда. И ти май нямаш телевизор. И после ми направи впечатление как определи себе си един път добра и един път, че била много остра, да се пазят от нея. Това ме кара да мисля, че е противоречива личност прямо това, което тя каза за себе си. Но когато каза, че не е звезда, ми направи впечатление, нали, че не само аз не я познавам. И за първи път чува, да. Дялко не си випни диалога. Обикновена брасначка си. Някой може да я знае коя е. Ти като, нали, сега вече гледаш, нали, така, имаш впечатление, бил си носиш и в къщата, навсякъде пише, че тя е жената, която изглежда най-зле без грим. Тя на колко години по принцип? Нито е мой тип, има някакво презето и лигало поведение. Точно 30. Как на 30? 37, 8 годишна. Аз съм 38, тя е по-малко от мен. Колко те е? Значи много бързо удъртява. Ти изглеждаш 10 години по-малко от мен. Сега не съм аз темата на разговор. Кажи ти като я видя на живо, имаме ли основание да смятаме, че тя е жената, която изглежда най-лошо без грим? Да. Защо? Може да няма пари жената за грим сега. Ето аз ти казвам, мисля, че няма нужда да се правят комплименти, когато един човек изглежда добре и като се погледне в огледалото, както аз виждам един млад, богат, известен и красив. Добре, бе.
Недялко, така те харесал. Говори ми за твоите хитове. Говори ми тия неща. Не ми го направи на Лили Милона тук. Като погледни в огледалото, какво виждаме? Какво виждате? Каквото виждам аз, каквото виждат милиони хора. Мариана Попова пее 5 пъти по-хубаво от тебе. Аз не съм пия. Виж, чая са. Този човек ме е изкарвал на стотици сцени. Аз първата ми дума не мога да пея. Не мога да пея, така ли? Но като ми давате някой лет да пея, като искате да ви пея, ами ще ви попея, бе. За да се дигне малко повече тонус, да се дигне настроението, им пожелаваме на хората така да се движат, да правят по-готино шоу. Недялко Лазаров има нов хит, иска да го анонсира точно тук. За 10 секунди. Нека, това е ефира. Аз ти давам право това и шанса, като ко-водещ. Аз като ко-водещ съм им взел разрешение специално. Понеже след този сезон, нали, следва един сезон, за който поне така в интернет се коментира Big Brother After, какво е, що е. Да, само за бивши брадъри и така нататък. Той измислил парче, знаеш, това парче ще го дадат и по рояци, редно е в новите тенденции на музиката да не пеем само да рапираме. И затова в парчето се говори следното нещо. Обре Недялко и куклата Деси, шоумена в шоуто пак се замеси конкуренцията, треперят две краката, Недялко от Ямбол пак е в играта. Така е! Това беше тотално промо. Това абсолютно никой по никакъв повод не го беше чул. Това е за първ път да имате възможност, дами и господа. Не знам неговото имена, това беше. Кои ще се очертаят лидерите? Както примерно в нашия сезон беше битката на титаните, аз и Азис. Не знам, аз като влизах, помня, че ми вика, ти си победител, викам, виж, това го разпратите на всички. Дай, викам, да се разберем финансовата част. От това си го говорете, викам на всички, че са победители. Мене ми го говорете това на мен. И после като взех, казахме и името, викам, вие на всички сте го казали, кой да беше задължите да го кажете. Но идеята било винаги накрая да бъде 50 на 50 гласуването. Нали? Ако един е много по-силен от другия играч в двамата финалисти, скарат негативите на по-силния, позитивите на по-слабия, за да се получи някакво 50 на 50. Да, аз имах 80-90%, другите имах от 2-3%. И виках в този случай нямаше как да... Дето големия любимец на народа имаше 1,5%. Не, бе, не го. 1% имаме! Митю беше казал, че бил съм си платил за да печеля. Така го беше казал, нека че съм намерен. Да го казвам всяка. Върна ли? Да. Нищо, бе. Нищо, това ми донесе пък оттам след виж хитата. Платих си, спечелих си и така, фаворит. Нямах никаква конкуренция. Та исках да нямам никаква конкуренция. Така да монтират предаване. Важно, че бях след тебе. Ето, значи той каза, това аз съм истински победител. Виолета Дич, това беше четвърти, пети. От 5 до 6 човека. Четвърти, бе. Как от 6, бе? От 12 човека, бе. Истината е, че доста високо. Даже мои роднини, аз се забрах горе-долу, тия 2-3% не са гласували за мен, са мои роднини и колеги мои. Това са другите хора са гласували за мен. Значи моите роднини са гласували за тебе, разбрах го. И, брадър, крокодилите, гледайте ги в събота, горещо номер 1, Венета Райко. Гледайте истинския вип. Само в събота, само в горещо. Недялко не си вип, не лага. Обикновена брасначка си. Гледайте, нищо няма да изпуснете. Лайка ji, селски Мича, ти си голям богаташ, показва пари. Вижда, един зъб го няма. Един зъб трябва 100 лева. Да го яде вече. Не оправи се съба, бе, приятелче. Кажи, какво Оправи се съба. Виж очите червени. Червени. Пияница, наркоман. Понеже, всяка вечер съм в най-готината дискотека на моя приятел. Ако умреш гладен, бе, бастун селски. Бела български Бъс се грижи за мен много. Грижи се. Ама, защото съм Аз го брат. ще свърна някой за мой. А пък ти си една въшка. Взема кой се грижи за теб. Да така ме взема, защото знаеш, нещо Изяка цяла България, не е просто, супер просто. Добре. Обаче имам висше образование. Кой ти го покажа? Къде си го завършил? На майка ти Стара учиш? Тракийския университет. Тракийския университет имаш. Имаш ли 8 клас? Какво ти е Кажи ме, че образование? имаш 8 клас. Да той никога не е казал, че има. Ехо, първият победител в Big Brother да направи една прогноза. Според теб, кой има най-големи шансове? Ти като така виден стратег, виден психолог. Никакъв стратег не съм, аз съм просто... Еми как спечели? Ти самия как спечели? С какво? Не знам, хората ще кажат. 339 000 гласувания. Президент без толкова хора. Да, ДПС има по-малко гласува от мен. Да, но така е било. Не знам, явно съм готин. Бях готин, сега в момента вече не съм. Сега си по-готин. Аз съм възрастен човек, вече уморен. Ти сега няма да се мазнеш, пред него, защото с гръбом прикажеш глупост. Много пъти съм чул. Сега докъбехме си Венетка нещо да кажем. Кой ще е победителя според теб?
Не знам, рано да кажа, въпреки че аз, като бях в Big Brother, между другото, не звучи нескромно, трети ден знаех, че съм аз. Наистина ли? Имаше си го вътрешното усещане? След продължах да казвам, че бъде Дичо, ще бъде той, ще бъде Браво, нали? Защото ако покажеш, че това директно ще смени нещата. Дори на финала помня с Виолета Здравкова, тя казва, моля ви го, нали, последни думи, всеки да апелира към всички фенове. Гласувайте за мен, имам нужда от къща, имам нужда от това да си кудят. И аз гледах с нея и как благодаря на Господа, на Райан, защото тогава се бяхме разделили много гадно, вътре бяха станали нещата. Благодаря на Райан, че съществува, че ми дава сила да живея. Благодаря на Господа. И викам, моля ви, гласувайте за момичето, което наистина има нужда. Аз викам, си имам всичко. И те хората още повече. Аз наистина исках да гласуват за теб, още повече гласуваха за мен. И така. И така спечели. Но казваш, че си го усетил това нещо. Не знам, някак си усетих отвътре, че... Така е наистина, защото аз, когато бях вътре в къщата, в момента, в който тръгна да влиза Христина през двора, и аз на всички, които бяхме в хола, казах, ето, победителя влиза. Винаги се усеща, когато... Да вкарат виповете. При Big Brother никога няма честно. Карате човек, който е от народа и всеки човек се вписва по някакъв начин. Това е, тия звезди там, колко имат, това колко са лоши, да, виповете са лоши, че няма нищо и че така нататък. Но то в същото време повечето випове, да се казва, имат дим. И такива випове бяхме, че си миха, че ниите не се къпеха. Ние бяхме верно, че един месец живеех с този човек, че той върнеше стотинки на иконата и се кръстеше. Викам, що ги върнеш тези стотинки на тази икона? Да спечели. И той вика, как вика, не си виждал по църквите. Викам, от църквите се хвърлите на работниците, които са там към църквата, събират тия неща и купуват. Викам, а ти ги фърляш и по-сам си ги взимаш в джоба. Викам, каква е идеята на това хвърляне? Бичава, един ден помня за това на камерите. Бичава, вярвайте, Чесика, готини. Викам, добре, бе, Левски. Знаеш колко левскари, дето обичат, сега викам, ще намаря. И Левски обичам всички. Оттам викам, поздрави към всички, викам, тия хакери, компютъражи, викам. Те викам, зависи от те гласуване. Той мисли да не го нареждам нещо и поглежда. Годички готини, компютържи, ги поздравявам, гласуйте. Кажи, дето, мисля, че ще спиш. А ние му хвърляхме, аз му хвърлях редовно, защото то няма какво правиш един месец вътре да висиш. Аз си легнах и казах, ако получа тази сума, която получавам да кажем за един месец участие в работа, ще с удоволствие ще легна един месец да си лежа вътре. И сега, като си лежиш, защото идват някакви идеи, някакво шоу, нещо да стане, някакво ве. И Митю ми беше любимия. Дим Дуков леко му пръст, страхотен човек беше. И сега Митю, викам, бате, и си любимеца, викам, слушай всичките, викам, вътре, викам, само Митю. И в вашата... Нали, то многократно се метат разни портокали вътре с бележки, Митю пищол и зил. Бележки ли ви хвърлят? Не, бе. Аз метам бележки за Митю, викам, че ги фърлили отвънка нещо. Имаше някакви прости. Помна. И оттам съм фанал Виолета Здравкова и Дичо, викам, влезте, викам тук. А той вече не ми вярва, като казва, Митьо, вика, айде, той в началото взе и почва, вика, никой не вика нарочно, ти мисли, че го нареждам аз. И в един момент лежиме вътре и Виолета и Дичо в тази стаечка там, дето беше за детенцето. Викам, влизайте вътре, викам. Оттам аз лягам с Митьо, почиваме си и идва Лилана. И всичко вика, Митьо, викат за тебе! И аз викам, аз пък контрвалци. Сей тук, тилци си. Никой не вика за тебе. А той вижда, че съм до него, вика, нещо нареждане има, обаче той е до мен, значи не е той. Викам, сей тук ти казваме. И Лилана, не викат Митьо, ето, ми само... И само излизаме ние. Викам, какво вика? И Дичо от това пак, Митьо, обичаме тайно! Обичам, аз съм любимеца на Рома! И аз съм щастлив бех от тази цялата работа. Направил си го него щастлив. Аз ви обичам да парадирам, аз съм година скромно момче. Ти си силен човек, бате, що го унижаваш, момче? Ти си напреднал толкова в бизнеса, толкова пари си изкарал в живота си. Ама ти ме научи да ги изкарам парите. Ти ме научи да бъда богат. Ти ме научи да има по 10 хиляди богат. Вземи ти му да се оправи богат, да бъдеш го. И защо се гаври с момчето? Сложи на някой випажи цицата и зароти остана точно тук. Ако има хамбургски бискет. Аз влязох да си правя шоуто, влязох с 29 чифта дрехи, нови и изкарах до края. Други влязоха като тебе за пари, Галя за пари, Галито за пари, всички бяха за пари, само аз не съм взимал не за път, не за храна, не за ядене, ядох само държавна манджа и пих минерална вода. Аз съжалявам, че взех пари, но станах победител, нямаше как да не ги взема, даваха ми ги, но пък ги изхарчих ги
почерпих всички приятели. Моите тогавашна приятелка Рада водих на почивки. А защо влезах? Влезах да си почина един месец и правих Ама сега всички да си правя купона с тебе вътре и да се забавлявам. И аз съм доволен. Сега, когато влязоха вътре в Big Brother, всички са с хонорари над 5000 лева. Знам от един от тайна няма место. значение. Хората си губят времето, всеки работи нещо и губи пари. На Божния луди е 6. 6000 е взел Владо. Бре, много Виж какви пари. информации има това момче. Хем говори с Бога, хем взел 6000. А пистолета? Откъде ги знае тия работи? Мито пистолет. Никой другарко, Райко, приятелко, красавице, обичана, готина, истински приятел от 300 години. Трябва да знаеш, че никой там не ходи без пари да загуби 90 дена. Защото 90 дена... Колко дни ще бъде Big Brother? 2 месеца. 2 месеца. Това за първи път с 2 месеца. Сега винаги един месец само. Знам, приятел. Най-много 40. Знам. И ние гледаме. Аз стоях един месец точно. Че никой не е чел без пари. Всеки е чел за нещо. Ти за какво влезе, бе, недялко? Я да кажеш. Бре, ти ли си Значи, по разбира, този? Big Brother беше 3 месеца, ви помня. Да, що е 3 месеца. Big Brother е 1 месец. Значи аз влезнах да научат хората за мене. Да стане известен, за да може да аз знам по-добре защо се влиява, да мога да бъде любимец, да мога да бъде харесан от жените, да мога да ги И да записат в може да тефтера. трясне пенио, да трясне. Да, доскоро беше така наистина, обаче от последно време съм много по-легнал, уравновесен, сериозен. И вече се търся, вече на 29 години съм, като гледам колко е щастлив с неговата жена и неговото детенце, колко му израства в ръцете, искам вече аз да съм детенце. Много му си кефа. Невероятен плейбой. Има тефтер, който само майка му знае къде се крие в някакво чекмедже. Го е виждала жената с притеснение се кръстила. А тефтера какво пише? Аз го хванах на 140. Бройката на момичетата. Моят талисман стана на 140 бройка. Сега си на... Че не две, че не се говори. Ти ги знаеш, кажи ги. 292. Най-вероятно това. Много си след Митю Пищова. Пищовчето първи. Топата на любовта, който има 3000... 336. 379 до снощи. Всички тук никой не иска хонорар, нищо само недялко, когато големия бизнесмен, много пари. Няма хонорар, никой не му е давал Ти си хонорар. просто как ще искаш пари на телевизията, ще се прави известна. Аз считам себе си за някой и аз не искам хонорар, но моето присъствие някъде има разходи и то струва толкова пари. Аз уважавам лично 20 лева не струва. Аз не съм Имаш 20 скъсен лева, ти дам 20 лева. Ети 20 лева и мъквай. Това са 5 Няма лева. Чакай сега. 20 лева. Тук вече пари се хвърлят в Никой не студиото. знае кой какво има по Защо искаш да хората пари? Аз като имам видео да продавам, ако съм искал по 200 лева, сега да имам джип, бе. Само ще кажа, никой не знае колко има по чубойте, никой не знае каква кола долу е спряна дали е на лизинг. Обаче богати хора се личим по часовниците, защо няма часовник на лизинг. Да знаеш. Часовника маш го пише. Така марка не съм чул. Що ми кажеш? Чай само. Чакай да видим, добре, скъп часовник и ще дам Колко скъпа е тази марка? и ще дам Бате, сигурно струва колко кришката ми. Честно ти казвам. да знаеш, нали, много внимателно, че Който виж, че си по-голям разбирач, аз не разбирам. Часовник скъпи искам да Да, видя. Цитанов. Виж го само го виж. каква марка, аз така марка не съм чул. Този часовник е китайски, виж какво струва. Ало, виж камера. Виж се смях, мати Китай. Митко, за да тебе да ти кажа. Виж какво виж, Китай. Смешен часовник. Аз имам само 20 часовника подарили от богати хора като чочове. Селяк. Сега да се върнем на Big Brother още с прогнозите. Ето ти не си направил никаква прогноза. Ти сам се караш на Митю. Кажи сега, да слушаме и тебе на спокойствие. Прогнозата моята е, в момента, ако не се получи шоу, те ще карат резервни играчи, 3-4, да разведат обстановката и да направят по-голямо шоу, по-интересни, по-експлозивни хора. Хората, които мислят, че биха се класирали така в финалните дни на Big Brother, са Багата и Юлиан. Багата, по принцип, като човек спортист и като визия, нали, на дух, убеден съм, че има своя покровител, защото според мен той се върна от ония свят. Нищо и са И с днешна дата, за да бъде, нали, в едно такова реалити, което по своя формат е тежко, нали, реалити, като човек, който се гордее с това, че е българен, има място точно в това реалити, има място на финалната права. Малко, докато Юлиан, ако съдя по визитката му и за това, което знам за него...
изтъркана за мускулна. 10 години... Кой пияница, Юлиан? Не съм го виждала да е пил. За 10 години в служебен план да постигнеш всичко това, което каза, а това е много свършено време. Значи нещата се проверяват, вижда се, че са факт. Много скучно върви разговор. Много скучно върви, това не е скучно. Докато при жените... Работа, като кажеш нещо, другите се смеят. Само да се смеят. Докато при Това не е жените... целта, нещо да се смееме. Недялко, моля Все пак има ви се. 600 хиляди Познаваш ли го Юлиан? Само Къде си го виждал? милиони На хора, къде ги познаваш. Защото ни вярва в едно Където видео има да банкет, той там. Където има парти там, където има аванта там. Да. Не знам, може И да е може да си така. купим, а той оди на аванта. Докато при жените фаворитката, неговата колежка Бони, защото тя, както каза, циганка, но не е мангалка, много искрена, откровенна. Ти я познаваш, предполагам, да, също. Така е, да. Но един човек, който има Не талант сте пред Бога, близо и Сливен Ямбол а не там. от диплома, значи той е ненадминат, защото просто е естествен. И Патрашко е безспорен фаворит Патрашко е капацитет на най-големият интелигентност. Вкъщи на хола фаворит. О, да, не. Патрашко, За моя хол. освен много е много хитър Искам да шоу. ти кажа нещо, без да ги убия. Още повече играч. Добър избора, обаче повече от половината съм много по-известен аз. Не кой да е аз. Ти си по-известен ти от ВИПа. От половината, Да. 65%. От кои, например, са неизвестни за тебе? На това шаша отида слезна с босо. Няма за минуто. На Стефан Данилов сина. Ама не, Влади. не е известен. Майка му и тя не е толкова, ние не ги знаят хората. Само Колко филми има жената? Виж, Винета, Хареса ти, кой ги игра? Това са преди един 40 човек- години. Знаят ги сигурно 70 годишни хора. Единствено познат за баката, защото той е единствен човек, който се уравновесява и с никой не се драчи. И с когото се драча бъде фатално. Защо да Другия, е фатално, ще го пребие ли? другия големия сърварвер Ники. Без малко... За него също трябва да говоря. Ма готина е, готина е. Див Човек от Селянин. конкурентно телевизия, друго предаване го вземе при нас. Голяма работа. Ти сега не завиждай. Битви, кой са взели от нас? От нашите? Не завиждай. Винета, добре, остави, кажи какво му е готиното на това момче. Много е готино. Ама не, му е забравяме. Не, Дай да правят хората. когато влиза в V-Brother, той каза, аз не влизам да си търся приятели, влизам за победа. Аз харесвам такова мъжкарско Това ми поведение. направи впечатление, че Но каза, той че каза, ще да че дига много моята жена, ще да дига много нивото на предаването, което малко... Никой баща не може да каже такова нещо. Ще да дига... Еми, той е победител вече в един формат, сега. който е много труден да А ти оцелеш. спомняш ли си, че каза, че Big Brother не е неговия формат? Какво прави там? Една противоречива личност. Все пак няма нито да се увери в Вибрадър, нито да се строят каштурки, нито да И защо да нямаш се приятели? на пешока. Там на първо място имаш приятели. Аз ако той ми е бил някакъв, аз ако съм му бил фен. Да, разбрахте. Ако аз съм бил фен на Котото и той ми е бил идол, Big Brother направи приятели. Това е формат, който на първо място прави приятели. Там спора е полезен за такива хора като нас. Добре, според вас възможно ли е в къщата, след като всички са били конкуренти за наградата, в последствие са станат приятели? Ето, вие по двойки, по тройки сте станали приятели. Никой не знае каква е наградата и Тук никой не се никой не е обявява. приятел. Да, и ние не я знаем, да. Така че да, излизането като победител, Да. дали е само потупване по раното, никой не знае, нали? Щом факт е, че ти не знаеш. Награда Не се ли знае награда? Не знае. Не. Аз ще беше много малко като бях. Колко ти беше това? 50 хиляди. Аз да издам А, на не, не, тайна. много малко. Това са много пари. Има ама по записи принцип, черно на сравнение с бяло. другите. Мене ме извикаха в изповедалната и попитаха, кажи, кой искаш да бъде победителът? Казах Котото 6 пъти. Има И го само ще ви записано в кажа, кой документ. единствено ме номинирал. Браво! Не е вярно, Да, истината е, че той ме номинира. И аз поне не разбирам, само като застана от изповедалната и като ги гледам как излизат Не и е по погледът и казвам дали разбирам. Никой И видях само кой ме номинирал и нарочно влезах и казах, викам, Митю, викам, като не е номиниран, викам, никакъв живец няма в него, затова го номинирам, да му бъде малко по-горещо, за да прави по и аз го номинирах. Върна го. Да. Добре, възможно ли е да се случват след това приятелства? Хората излизат от къщата, стават приятели или винаги са врагове? Който са от една къща не може да стане приятел. Защо не могат? Много трудно. Защо бе, Обясни ми защо. ние с пистолета сме си Ние сме партии. приятели 20 години, 20 остали. Бил съм и ще бъда. Даже в клип твой И си аз съм бил, снимал, не го обичам. В Митю клипа се за снимал питона, в за... питона, Да. в такова, на сцената го изкарах пред 20 000 човека. Той тръскаше главата, Дим Дуков караше колело. покажи Много къде хубави приятелства, така си Да. останахме. Сега верно, че малко се разминаваме в някакви... Джуби Канев като смее, аз съм на тъй и на тъй. Значи той е малко по-различен от мен. Да. се е взел на сериозно, става приятел с другия. Нормално е. Състезанието свършва и край. Ти затваря Става приятелство, контакта. Сега искам да кажа нещо, се сетих. Само с мен, бата. Моля се, понеже тук има певец.
и още един певец, дет не е почвал, като Аксения. Ма няма да завършим. Абе, тя певица Аксения, бе, как да не я Каква знаеш? певица? Има песни, клипове. Те изгониха на първото предаване изгониха първия ден. Голяма работа, какво? Тя ще е много красива. Тя е красива и завиждат за това. Аз с нея бях на една годишна програма на Нова телевизия, господин Нефера, съм заедно. Там я знам. Впечатлението ми е така... Нула. Сваля ли те? Тя търси такива да я сдържат, богаташи, бабици. Маляна Попова от Казанлък, каква певица е? Не съм ми чул песните, не съм ми чул албумите. Беше на Евровизия, не дейте така не се граб. Маляна Попова с Бони Вече. Тя ли прави интриги? С кой? Ми ще правят с Бони Вече. С Бони Вече ще прави интриги. Маляна е най-противоречивата личност. Така ли? Значи голям играч, така ли да я обориме? Мисля, да. Голям играч не може да спечели, абсурд да спечели. Тя обаче може да се... Маляна Попова ще спечели, ще изгонят още първата седмица. Може би си мисли, че е играч, но според мен само тя така си мисли, че е играч. Бони не е толкова артистична, ето сега тази мисия. Не, артистична, определено, защото ще се справи с мисията. Артистична е, тя цял живот, аз се познавам откакто е певица, аз 1-2 години преди това изкарах Черна роза, тя промоцията на първия си албум, както я познаваме, били сме, работили сме заедно, концерти сме имали двамата даже. И наистина това е било работа цял живот. Да умея да общува с хора, да може да усеща, но... Защо да е абсурд? Но мисля, че... Печелиш е багата. Не е много... Багата няма да спечели. Малък е шанс да спечели. За мен багата е много малък шанс. Кой? Бони. Тя няма какво да преиграе. Това неща, които са талант, деца вика от Бога, не искам да коментирам, аз се познавам много добре. Мисля, че съм достатъчно ясен. Но истинска ли? Или играе? За мен е истинска, не играе. Ти познаваш я добре. Аз те питам, истинска ли или играе? Аз не искам да отговарям на тия въпроси, просто ти казвам, че не познаваш добре. Според мен, като талант на артиста, самороден. Абе, тук не става въпрос от таланта, става въпрос доколко нерви имаш да издържиш до финала и това ще е стратегията. Те са в една сфера. Това са хора, които са закупени за веселбата, усмивката на нацията. Но са различни като характери. Той е победил в първия вип, но той е друг тип характер. Той това иска да каже. Принадлежност им и така нататък. То се мой да пее, еме човек, ем помага, еме веде, еме черой, не им го харесва всички жени. Може да изиграе лоша роля. Да се обърне срещу нея. Да направим така едно предположение, вие като хора, които сте живяли вътре в тази къща, които вече имате своя живот след къщата, да направите една прогноза от тези участници, които са сега в Big Brother 4, кои ще излязат и ще имат, как да кажа, ще извлекат полза от това участие и за кои това ще бъде негативно? За повечето винаги е негативно, но когато влизаш в такъв формат, трябва да си наясно със себе си, трябва да познаваш себе си достатъчно добре. Аз като взех решението си да влезе, знаех, че съм спортист, обикаля съм по лагери, това ми е работа. Няма нищо, което да крие. Не съм певицата или певеца, който ще излезе за 15 минути на интервю, ще влезе в някаква роля и ще отиграе достатъчно добре. Там 24 часа те снимат и няма как да скриеш каквото и да било. Ти знаеш най-добре. Да. Така че аз нямам никакво предположение. Но със сигурност над 80% от участниците, 90% ще бъдат с негативни така... последици от участието си. Смятам, че само багата не е вип. Той ще излезе вип, всички випажи. Първо ще се изложи, защото те почнаха да говорят на ва, на ма, дай това и почнаха цял хола. А ти как говориш, а те обичат хората? И то много смело. Това няма значение кой как говори. Въпросът е, че те са вип. Примерно... Събрани са от хуй въж. Патрашкова, примерно... Всичките ми лопове използват пати. Само да се лепна за мен всичките ми думи. Патрашкова, примерно, ще излезе с още по-лошо мнение. Примерно, Фънки ще излезе с още по-лошо мнение. То с оперния певец 3 пъти. От виповете никой няма да излезе. Само е това хубавото момиченци. Който е по-малко известен, ще има някакви позитиви. Да, всички други ще... най-известните ще излязат. Значи тая къща всичко 5 дни. Тая къща всичко 5 дни. Само тебе те създаде, бати. Вие какво мислите двамата? Аз съм съгласен с Коцето. Мисля, че малко хора ще излезнат с добро име оттам. Те, между другото, те нямат никакво име. Кой име да излезе? Значи възможността е да бъдат... Повечето няма, не са изградили кой знае. Ако те са малко известни. Ако е твоята теория, спазваме, че са малко известни, значи те ще спечелят от това участие. А най-големите звезди, най-известните, ще загубят, че ще бъдат всички са сринати. някакви известни,
много малко ще спечелят от тях. Всичките, които са вътре водещи, като излязат, няма да имате предаване. Помня, че за нашия вибрар казаха, че Коцето и Дим Дуков са извлекли само позитиви. Повечето хора са били ученени и като Гали от харизма и така нататък. Но в крайна сметка смятам, че всеки един човек, който участва, е за хубаво, изкарва си по някакъв начин някакво предизвикателство, нещо за себе си, някакви изводи. Това е един месец хубав живот. Познава си сам себе си, така че... Колкото да е черно присъствието вкъща или така да го коментираме, всяко чудо за 3 дена. В крайна сметка хората отвънка... В крайна сметка хората вънка виждат, че това е формат шоу, това е най-голямата сцена на реалити в България. И това е въпрос на чест всеки един от нас, както и те нали във ВИПа, да бъдат на тази сцена. Кое е лошото? За усмивката на нацията да не е лошо. Аз съм последна дума ще кажа. Вътре виповеди. Нямаме в България първо випови. Второ, след като си мият чиниите и се оставят. Има вип сепарета в много хубаво заведение. Всички звезди са на небето, Недялко да ти кажа, ако не можеш да ги видиш от Ямбол. Това са стъркани клишета, такива лавко стари. Които са звезди. Звездите били на небето. Идвам отгоре, няма ги при звездите.